България, да видим сега Серкан Юсин дали ще осигури добро центриране. Като Крумоград сега атакува, Алекс Колев успява да открие резултата. Ето че играта, добрата игра на Крумоград в крайна сметка дава резултата. Сега Алекс Колев ще си навлече гнева на всички привърженици на армейците. Велев пък добре изчака съотборник и подаването. И Християн Петров закъснява. Карясо, страхотно подаване, шанс за Мосюга, 1-1! Сериозни са претенциите от играчите на домакините, да видим обаче дали има основания за тях. Тук нарушение не бе отсъдено. Да видим движението на Мосюга, то е най-важно. Ами тънка ситуация, но струва ми се, че може и вижда включилия се Християн Петров. Карясо е в атака, шанс за Карясо! Каква намеса на Благой Макенджиев! Играта обаче продължава, Тобиас Хайнц стреля. Се оплете от грешната страна. Джонатан Линцет сега се бори за високата топка. Християн Петров стреля 2-1 за ЦСКА. Играчите на Нестор Ел Маестро осъществяват пълен обрат за радост на почти всички привърженици. Но най-важното за Християн Петров е, че ситуацията завърши с попадение. Видяхте как той се оказа непокрит в наказателното поле. Тук важните действия са и на Да, обаче Данила Сприля има възможност да се разпише и го прави 3-1 за ЦСКА, а играчите на Нестор Ел Маестро правят много голяма крачка, за да се стигне до третия гол в полза на ЦСКА. Сега обаче дали няма да инкасират още един гол в своята врата. Дюкенс на зон стреля, Марселино Карясо се разписва, 4-1 в полза на ЦСКА. Добре, Мосюга задържа топката, след това пък Дюкенс на зон с хубав финт за лъга съперник. И струва ми се, че потърси дори комбинацията с Карясо.